Здравейте, приключенци! Днес отново съм в любимата ми Родопа планина и ще ви заведа на местността Хайдушки поляни, която се намира близо до село Кутела, като ще тръгна от пътя Пловдив-Смолян, ще отбия през Рожен и оттам нагоре към Лъки. Има си табелки, мястото лесно се намира, стига се с кола до паркинга на Картола и оттам нагоре пеша. Може също си с кола, но пътя е черен и ви препоръчвам да се разходите. Това видео не е със статут на пътеводител, винаги правете собствено проучване на маршрута или дестинацията, която желаете да посетите и съобразявайте физическите си възможности и подготовка с трудността на терена. Винаги носете със себе си достатъчно храна, вода и спрей за мечки. Завих за отбивката за Хайдушки поляни. Пътя става черен и продължавам пеша горе-долу, около 2 км ще има ходене. Тук е така наречената писта Картола. Тук зимата има един ски влек и горе-долу около 300-400 метра спускане. Така. Стръмно е, не знам дали става за начинаещи, аз не съм скиор по принцип, но е доста спокойно и в принцип, ако искате, може тук да дойдете да карате ски. Сега така като гледам, всъщност до Хайдушки поляни може да стигне пеша, с кола. Пътя не е много хубав, така не е черен, асфалт е на страшно дупки. Затова аз предпочитам да го взема пеша, не знам колко километра е, сега ще видя. Казват 5 км, час 7 минути, аз мисля да го взема по-бързо. На здраве! Ледена е. Отново пътувам соло. Соловите преходи много ме привличат, защото така оставам за по-дълго време насаме със себе си и някак си ума ми се избистря и започва да мисли и да работи по друг начин. А другото, което ми прави силно впечатление, че сетивата ми доста се изострят, ставам по-наблюдателен, някакси по-концентриран и имам инстинкта някакси се засилва. Исках да се забъркам в някакво приключение и да направя нещо, което така излиза от зоната ми на комфорт. И вървейки сега по този път, всъщност не съм достигнал точно ръба, но усещам, че леко излизам от тази въпросната силна зона на комфорт, която обикновено човек е свикнал да съществува. Преди да продължим, дадете един лайк или се абонирайте за канала с камбанката за още такива готини видеа. Изпитвам задоволство, удовлетворение. Целта започва да се постига. Реално влизам в местността Хайдушки поляни. Сега почвам да разглеждам. Духа доста силен вятър. Пак видях мечка. И сега ще ви я покажа. Ето е там. Вила Мечка. Отивам към паметника Хайдушки поляни, да видим какво представлява монумента.
И както вървим по пътчето нагоре, така изведнъж тук, ето тук по тази пътечка продължаваме, а не по главния път, по тази пътечка, за да може да стигнем до паметника. Приключенията продължават през гората. Доста е скрит. Паметника трудно се намира. Опитвам се тук нагоре по пътеката. Открих нещо като пътечка. Не е възможно. О, виждам го. Не е възможно, няма по-лесен път до това място. Хапнах, стигнах. Също мястото е хубаво, спокойно. Има средата нещо като езеро, мини язовирче. Има каравани, има палатки, има дървени постройки, има беседка. Очаквах, че ще е по-диво, но не е лошо за лятна почивка, за разходка. Пътят до тук беше много приятен. Мястото е много спокойно. Така балансирано е, с хубава енергия. И като цяло съм много доволен от разходката. Аз хващам обратния път към колата и към следващото приключение.